Evet, Yusuf'un. Et tostunu. Broilers. Ya. Orası. Dikkatli mi unutuyorum? Sosyet mi? Sosyet kahve. Здравейте, драги колеги приятели! За тези от вас, които не ме познавате, аз съм Кок от моите рибари и в днешния клип сме дошли отново на един интересен риболов, като разбира се, той ще бъде на американски пастъри. Този тип риболов се нарича area риболов, а това означава риболов на зарибени американски пастърви на арендован водоем. На някои от водоемите, разбира се, таксата е различна, като в определени случаи даже има и ограничение на рибите. Днес се намираме на Дупнишкия вертеп, който се намира малко след табелата за изхода на град Дупница. Тук таксата е 15 лева, като може да си приберем до 6 броя риби. Много ще съм ви благодарен, ако още от началото оставите по един лайк. Обещавам ви, че това видео ще се постарая да го направя хубаво и силно се надявам да ви хареса. Ако сте нови в канала, се абонирайте и цъкнете задължително камбаната, защото по този начин няма да изпускате нови видеа в канала. От тук нататък вече съм убеден, че ще вдигам качеството на видеята и ще мога да обяснявам много повече за водоемите и различните видове риболов, които ще практикувам. И именно заради това може да се абонирате за канала. Сега ще ви обясня малко повече за днешния излет и как ще протече той. Понеже този вид риболов изисква малки примамки, като разбира се най-често се използват клатушки и силикони, в много редки случаи предпочитат силикони пред клатушки, но случи ли се да предпочитат силиконите пред клатушките, значи на клатушки може да нямате пипане. По този начин разбирате, че рибите са неактивни и единствено чрез силиконите и тяхната естествена игра може да предизвикате тяхната атака. За съжаление, когато рибите са активни, обратното се случва, че силиконите не работят толкова добре, но за сметка на това клатушките се представят перфектно, като единственото нещо, което трябва да намерите е, разбира се, размера, формата и цвета на клатушка. Този вид риболов се практикува по принцип с лайтови или ултралайтови въдици, като сега ще ви покажа днешната, на която съм се спрял. Това е въдицата на марката Sakura, модел Tsubarea, като самата въдица с дължина 1,98 м и с акция от 0,5 до 7 грама. Една изключително прецизна и финна въдица, като тя се представи отлично с американските пастърви, защото е направена именно за този вид риболов. Въдицата не е във висок ценови клас, но за сметка на това е изключително качествена, има интересен макродържач, много елегантна изработка и като цяло самата въдица е едно малко бижо. Продължаваме с макарата, която ми е в размер 1007. Това е именно макарата Tsubaki, отново на марката Sakura, като тази макара е на високо качество, не е толкова висок ценови клас, като самата макара е до 7 кг драг. Един уникален драг, който не всички макари притежават, а особено за този малък размер е нещо ослепително и зашеметяващо. Сега продължавам и с плетеното влакно, което съм избрал. Това е на марката Intech, разбира се, неговия размер е 0,3, като в този риболов по принцип се използват влакна от 0,2, 0,3, 0,4, максимум е между 0,5, в редки случаи се използва и 0,6. Разбира се, това са плетени влакна и говоря за японската номерация. Но аз по принцип предпочитам влакната ми да са между 0,3 и 0,4 по японската номерация, разбира се, защото по този начин линията не е прекалено дебела, не е прекалено тънка и се справя в почти всички ситуации. Сега, разбира се, се налага да се изглобим въдицата, защото без да я сглобим, няма как, разбира се, да започнем риболова. Сега ще прокарам линията през водачите, като ще започна лека по лека да обяснявам за самия гьол и по принцип този риболов как се практикува и какво представлява. В доста от случаите на самите водоеми пускат рибата сутринта, като за съжаление на доста от водоемите има доста голям интерес, като разбира се това не е лошо, най-вече за арендаторите, за тях даже е хубаво, но например за колегите, включително и мене, това е доста зле, като има доста хора, но например при наличието на много хора, за съжаление рибите се наплашват, кълват по-трудно, а пък и избора на места е доста по-ограничен. В този вид риболов, в принцип,
трябва да се експериментира много с цветове, с различни големини на примамките, с различни тактики и разбира се, дори нещо да ви даде успех, трябва да настояте на това нещо определено време, но просто да се правят и още смени, въпреки че сте намерили успешната примамка, защото рибите са с различен характер, понякога може да предпочитат няколко риби да една определена примамка, но не винаги е така, а и разбира се, метеорологичните условия влияят до много голяма част на рибите и какви примамки ще предпочитат те. И да кажем, за един половин час времето може да се промени коренно и един цвят, който рибите са предпочитали след 30 минути и да кажем 5-6 извадени риби, просто да спре въобще да предпочита този цвят самата риба. Сега, показвам ви флуорокарбона, който ми е с дебелина 0,18. Той отново е на марката Intech, като по принцип в този рибов слагам, разбира се, флуорокарбон, който колегите най-често използват с дебелина между 0, в редки случаи 0,14, най-вече започват от 0,16, 0,18, като 0,18, 0,20 и 0,22 са най-използваните размери флуорокарбон, като да кажем най-дебелите са до 0,25, 0,27. Така, направихме възел, който да, разбира се, да съедини плетеното влакно с флуорокарбона и правим следното нещо. Трябва да отмерим едни към 50-60 см от възела, защото по този начин с невидимия и тънък флуорокарбон елиминираме опасността рибите да забележат линията ни и увеличаваме, разбира се, техния интерес към нашата примамка. Разбира се, ще сложа карабинка, която ще бъде с размер 2.0, като тя е на марката Intech отново. И по принцип използвам като цяло микрокарабинки, защото по този начин, отново казвам, не пречат на визията на примамката, не пречат на рибите да проявяват в тях съмнение относно вашата линия и с по-малка карабинка реално шансовете за атака са доста по-големи. Връзваме към края на флуорокарбоновия повод по ето този начин и се уверяваме, че е в изправност линията ни. Ето карабинката, толкова ми е дълъг флуорокарбонен повод, като разбира се в момента мисля да започна риболова с клатушка. Но сега ще приключваме обясненията и ще започваме с риболова. Както виждате, организирал съм се примамките в колан, който е на Сакура, разбира се. Сакура са го брандирали, по принцип той е произведен от Мейхо. Супер много ще ми помогнете, ако разгледате комплектите, които съм сформирал. Те са специализирани за ерия риболов, като съм, разбира се, избрал най-удачните примамки и най-нужните такива за този вид риболов. Така че ако ви интересува, комплектите може да намерите тук. И при покупка на такъв комплект ще ми помогнете изключително много на мен и, разбира се, развитието на канала. Сега сглавяме кепа. Той е от новите лесно разгъваеми кепове на Гърболино. Изключително хубав кеп. Той е за новия сезон, като кепа с дълга дръжка, както виждате. Принципно тя е телескопична, сгъва се и после се затяга и по този начин кепа става с едно изключително дълго рамо. Самия кеп е с доста широка глава, мрежата е достатъчно дълбока, като разбира се мрежата е силиконова. Изключително удачен кеп, може да се монтира по най-различен начин, аз обичам да си го закачам тук на колана и при нужда директно да загребвам рибата. Много добър, както за свободен рибов, така и за състезания. По този начин сформирахме нашите нужни тъкъми, разбира се, въдица, примамки и кеп, като сега вече започваме с рибовния излет. Пожелавам ви приятно гледане! Не бе, седи си снимам, бе. А, ти си снимаш, а? Аз обясня, я правя. Кола, ще ти се сване кръста и се наведе. И ще глътнеш фотоапарата. Първата рибка за деня, приятел. Е, покачи се.
понеже слънцето още не е изгрело, подбрах една котичка малко по-ярък цвят, за да може да дава по-отчетлива яркост във водата. Защото в случая не се надяваме на блясъците на слънчевите лъчи в самата котичка, а на яркият цвят на самата котичка и съответно на това рибите да я харесат и да кълват именно на нея. Пак има ходър, както видяхте. Рибите са пред мен и явно харесват котичката, която съм им подбрал. Ето и тата фан. Не знам дали ще се види на камерата, но... Ето, я сван. Датата е 30 декември, последен риболов за годината. 2020 година беше една много хубава година, канала се разрасна. Вие продължавате да ме подкрепяте, което е изключително важно за мен. Аз продължавам да ви радвам с това, което мога да правя най-добре, а именно да лова риба. И, както виждате, отново хванахме риба. Ето я рибата и котичката, на която я уловихме. Бройлерс. Я? Не сме ние. Може, ти как си монтирам? С усетната си? С усетка ми. Бати гадното. Мишова, браво. Важното е, че регистрира риба, да кажем. Отново много пюро. Това е по-хубава риба обаче. По-дебело определено от предишните, един размер по-голям. Отново много пюро. Това е по-хубава риба обаче.
по-дебело определено от предишните, един размер по-голям. Рибите за момента кълват изключително добре, имат добра активност, за съжаление вятъра беше голям проблем, като за наша радост вятъра почти изчезна. И сега ще ви обясня какво се случва в този риболов, как протичат нещата, как кълват рибите. Наклон вие сте видяли, защото успях да заснема всички удари, но съм дължен да поясня. Рибите взимат на клатушки, днес не искат силикони, предпочитат клатушките, защото са активни самите риби, като залагам предимно на Смит Пюр. Ето това е една клатушка, която е с тежест 2 грама. Както виждате, отдолу е електриково зелено, ярко оранжеви точки по средата, бяла и отзад, и коремчето. Като самата клатушка има средна игра, нито бърза, нито бавна, което допълнително предизвиква рибите, защото те не са прекалено активни, за да искат много бързи клатушки. Затова днес имаме перфектната слука именно на тази клатушка. Флуорокарбонът ми е дебел 0,16, като той е дълъг около 1 метър. Това го правя, за да може рибите да не се съмняват при реалността на нашата примамка и, разбира се, видимостта на нашата линия. Като въйцата ми е Sakura Tsubare от 0,5 до 7 грама, като тя е с дължина 1,98 м, типична ерия въдица, изключително добре кове рибите, почти нямам откачени, като макарата, разбира се, ми е Sakura Tsubaki 1007 FD, един ултралайтов комплект, който ми върши повече от перфектна работа именно на тези затворени водоеми тип вертеп. Замятаме на максимална дистанция и проводката е веднага след замятането да се затвори скобата и клатушката трябва максимално близо до повърхността да бъде водена. Както виждате, навивам равномерно макарата и правото и човек време на време, когато има съмнение, че около примамката имам риба. По този начин агресирам тяхното поведение и предизвиквам техните удари. След такива почуквания и малки паузи. Проводката иначе е абсолютно елементарна, еднаква провод ефект. Откачи се. Проводката е абсолютно равномерна, като при съмнение на риба. Проводката правим няколко твича, за да може да предизвикаме нейната атака. Рибите очевидно харесват тази клатушка, която съм им подбрал. Електриковото зелено и оранжевото е класически цвят за американките, като бялото гръбче е класика и повечето клатушки, които се използват за американски пастърви, именно са с бяло гръбче. Както виждате, използвам за пореден път колана на Sakura, който е, разбира се, брандиран от Sakura, но е произведен от Meiho. Самия колан е на стойност от 30 лева, има го в магазин Bentfishing, може да си го поръчате през сайта или да го закупите на място в магазина. Като самия колан е изключително удобен, ето как аз съм го формулирал. Тук съм си наредил всички клатушки, тук имам буркани с силикони, като тук отгоре имам карабинки, утежнения и, разбира се, куки. А в другото съм си сложил волфрамите и различните чебурашки. Изключително практичен колан, като тук отстрани може да си поставите даже и кохер. За съжаление, аз си изгубих кохера, ще трябва да си набавя нов. Като колана го има и в комплект с примамки, който е именно брандиран от моите рибари. Може да намерите коланите ето тук или, разбира се, на сайта, като ще оставя линкове долу в описанието. Ето още, не?
Гошко. Красота. Уникална риба. Отново на зеленото пюрче. Ако все още не сте гледали предният клип, който от тук, отново се получи много интересен риболов. Като самия клип ще ви излезе в един от тъглите на това видео и ще може да видите там един изключително интересен риболов на силикони без отежнение, именно на този водоем. Рибите тогава бяха изключително пасивни, като мисля, че ключът беше силикона. Рибите тогава бяха изключително пасивни, като ключът към успеха беше силикона без отежнение. Една примамка, която е изключително естествена и рибите тогава именно я предпочетоха пред всички други видове примамки. Ето е. Аз видях 100 кила в старата. А в оня край държат ли се риби, или? Защото аз, ето тук си лова. Тук най-ново А принципно колко е дълбоко горе? Метър и половина е до мостото. А навътре? Навътре. Там, натам е 3 метра, 4 метра средата. 4? Да. Долния край си на тяка на 3 метра, брега е на 3 метра вече средата. А там гледа си тези скиши. Директно откачвам, няма да я вада даже.